Използвах тази добавка в продължение на няколко седмици и реших да споделя своето искрено мнение, понеже знам колко много фалшиви продукти има на пазара. Купих я, защото търсих нещо, което да ми помогне с косата, кожата, а ногтите ми постоянно се чупеха. Не очаквах чудеса, но честно казано, това ме изненада. Добавката съчетава колаген, биотин, хиалурон, витамин С и пробиотици. 5 неща, които иначе трябваше да пия по-отделно. След около 2 седмици видях разлика. Косата ми спря да капе, ногтите ми укрепнаха, кожата ми стана хидратирана и сияйна. И неочакван бонус, коремът ми спря да се подува, най-вероятно заради пробиотиците, които тук са живи. Освен това, няма захар, няма ГМО и е произведен в България с хидролизиран пептан колаген, който се усвоява много лесно. Вкусът също е страхотен. Аз пия този с ягодата сутрин с малко вода. Супер е лек и приятен. Дали се заслужава? За мен да. Особено ако се има предвид, че замества няколко отделни продукта. И има 60 дни гаранция. Ако не си доволен, ти връщат парите. Така че ако мислиш дали да го пробваш, моето мнение заслужава си. Но действай бързо, защото бройките са ограничени, а търсенето расте.